Здравейте отново, скъпи приятели, с вашите въпроси. Людмил се интересува от малко детайли относно работата на системата DRS. Доколкото той знае, тя се затваря автоматично. И какво би се случило, ако поради някаква неисправност не се затвори и, да речем, някакъв пилот трябва да влезе в завой с отворено крило? Ми обикновено се стига до инциденти. В началото на използването на системите DRS, тогава, когато имаше наистина някакви проблеми с това, че задното крило не се затваряше достатъчно бързо или поради една или друга причина оставаше отворено, колата просто губи притискане в завоя, в определена част от писата, излита и се стига до инцидент. Наистина всичко в системите DRS е автоматизирано. Пилота може да натиска колкото си иска копчето, ако на зоната, на мястото, на което той спрямо пилота, който се намира пред него, е бил на повече от една секунда, системата просто не се отваря. След това да автоматично в края на правата се прибира. Възможности различни за въздействие на пилота, примерно за по-ранно затваряне на системата, също вече това е въпрос на настройка вътре в самия отбор, но почти не е възможно в модерната формула да остана отворена системата, макар че се случва, защото опасността е много голяма, тъй като разликата в притискането е огромна. Много проблеми се създаваха и от различните турбулентни потоци, които идват зад крилото. Някой път, като се отвори и задното крило, сега в таз годишния формат на крилата, без страниците, нещата изглеждат по различен начин, но преди се образуваха едни вихри, поведението на колата много се променяше, но сега вече пак зависи от дълбочината на крилото и от това колко ефективна е системата спрямо настройките, които са избрани в аеродинамиката. Пак казвам, всичко е силно автоматизирано и пилота просто натиска, активира, тя си се затваря на следващия етап. Също просто следи обаче дистанцията между себе си и пилота, който се намира пред него, да бъде оптимална, за да може да използва. Видяхте в Джеда как се играеше с отварянето в един сектор, в друг сектор. В Австралия идеята беше много интересна. Само една зона за активация и по две DRS зони. Т.е. да ти е сигурно изпреварването, минаваш плътно в едната DRS зона с отвореното крило и в другата изпреварваш. А не да има още една отметка, където ти да бъдеш изпреварен, ако си изпреварил, примерно на старт-финалната линия. Това са интересни аспекти и, пак казвам, не мисля, че съществува голяма опасност от подобен тип инциденти, макар че сме виждали да се случват. Но тези неща се изчистиха с годините. Мисля, че сме говорили и за това. Рос Браун, примерно, един от най-големите критици на тази система и той смята, че тя трябва да се премахне и състезанията пак ще бъдат достатъчно интересни. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно скоро.